There are gay, lesbian, and transgender children. Епископ жена порицава президента Тръмп относно ЛГБТ общността. Ето част от скандалната проповед. In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives. Мариан Буде е деветият епископ на Вашингтонската национална катедрала. Тя обаче дори не отговаря на библейските критерии за епископ. Словото казва, епископът трябва да бъде непорочен, мъж на една жена, самообладан, разбран, порядъчен, гостоприемен, способен да получава. Според Библията само мъж може да е епископ. Мъжете и жените имат еднаква стойност в очите на Бог, но с различни функции в обществото. Освен това, тя не изглежда способна да получава, защото прави изказвания в конфликт с Библията, която трябва да защитава. Библията е категорична. Половете са два – мъжки и женски. И Бог създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. Това е християнската истина и биологичната реалност. Ако ти си на друго мнение, знай, че любовта към ближния изисква истина, не одобрение. Морална истина има само ако се обърнем към Бог като нейн източник. Случаят във Вашингтон е пореден знак за отдалечаването на църквата от Бог в някои райони на света, като вече сме свидетели на църкви превърнати в нощни клубове, ЛГБТ пастори и, както в случая, проповеди с акцент, който е в противоречие с Библията. Словото ни предупреждава именно за това отстъпление преди второто пришествие на Исус. А духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамителни духове и бесовски учения чрез лицемерието на човеци, които лъжат, чиято съвест е прегоряла. Лъжите в този свят са много. Истината обаче е една и тя е в Исус Христос, Спасителят на човечеството.